Здравейте, приятели! Аз съм Александър и в този видеоурок ще ви покажа как да си набавите хостинг и домен чрез iPage, а също така и как да инсталирате WordPress. Тук е мястото и да спомена, че предимствата на iPage пред другите хостинг фирми са много, като безплатно домен име, денонощна поддръжка, бързина на сайта и много други. Но нека не се бавим с това, а преминем към набавянето на хостинг и домен. За целта може да кликнете върху всеки един текстов линк, който сочи към iPage, или да кликнете бутона към iPage.com. Това ще ви осигури специални отстъпки, които съм успял да договоря с тях специално за вас, читателите на как да си направим сайт.com. Преминавам към iPage чрез кликане на бутона и в момента, щом зареди, това е началната страница на iPage. За да преминем към закупуването на хостинг и домейн, кликаме върху Get Started Now. Това е втората страница, където вече може да изберете вашето домейн име. В случай, че вече притежавате домейн име, вие може да го добавите и то да се обслужва от iPage. За да ви дам пример, ще въведа името на моя сайт, а именно как да си направим сайт.com, и в момента, в който кликна бутона Search и направи съответната проверка, виждате, че домейн името е заето. Все пак, ако желая, аз мога да го добавя и то да се обслужва от iPage. Но за целта на този видеоурок ще регистрирам нов домейн и след това ще кликна върху Search. В момента, щом зареди и в случай, че домейн името е свободно, то ще се добави автоматично към моята количка. И както виждате, домейн името се е добавил. Домейн името е безплатно за първата година, затова вече може да кликнем към Next, Choose My Term. Кликайки върху този бутон, ние избираме за колко време желаем да продължим нашия хостинг. В случая може да изберете 1 година, 2 години, 3 години. За целта на този видеоурок аз ще избера 1 година. Но за да се възползвате максимално от промоциите на iPage, ви препоръчвам да се регистрирате за срок от 2 или 3 години. След като сте готови, кликате върху Next, Customize My Plan. Следващата страница ни дава различни опции, като според мен нямате нужда от нито една от тях. Website Security е сигурност на вебсайта, iPage са достатъчно сигурни и това ще ви спести около 20 евро на година. Site Backup and Restore е бекъп на сайта, който може да правите напълно сами чрез специални разширения на WordPress. Това е нещо също лесно, нямате нужда и от него. Domain Privacy е единственото нещо, от което може да се замислите дали имате нужда. То скрива данни за вас, данни като телефонен номер, имейл и вашите имена. Като цяло скрива кой притежава уебсайт. Струва 10 евро на година. Преценете дали ви трябва и ако ви трябва го добавете или го премахнете съответно, ако не ви трябва. Кликам върху Remove It, Please Remove It. Махнах и Domain Privacy. Както виждате, долу има още допълнителни опции, като оптимизация на WordPress, SSL сертификат, G Suite, услуга на Google. Нито една от тях не ви трябва, но в случай, че мислите, че ще ви е полезна, може да я добавите. След като сте готови с това, кликате Continue to Payment. На следващата страница е вече страницата с плащане, където трябва да попълните вашите данни, като имена, телефонен номер, и адрес. По-долу избирате държава, за целта избирам България, София и пощокод 1000. Това е информацията, която трябва да се попълна. Убедете се, че тя е правилна, за да нямате проблеми с плащането. За каква цел ще използвате вашият профил? Individual, Business, Charity. Дали ще е за вас, дали ще е бизнес, самия профил, който използвате, или ще е за благотворителност. В случая аз избирам
индивидуална. Как ще заплатите? Имате избор да заплатите чрез кредитна карта или чрез PayPal. За целта аз ще платя чрез кредитна карта, като въвеждате номерата на вашата карта, до кога е валидна и трицифрения код, който се намира на задната част на вашата карта. След като сте готови, кликате върху бутона Purchase Now. Убеждавате се, че всичко е въведено коректно, кликате върху бутона и той ще ни отведе на следващата страница. В момента iPage зарежда. Вероятно потвърждава данните. След като сме готови, както виждате, изписва, че профил е готов. И вече можем да влезем в нашия профил. Кликаме чрез Login to Dashboard и iPage ще ни зададе няколко въпроса, които трябва да попълним. Set Security Question, това е задължително. Въпрос за сигурност. Избирате някой от всички тези. Аз ще избера кой е вашия любим филм, What is your favorite movie? И ще въведа Lord of the Rings. Как сте разбрали за тях? Referral Information. Лично ще напиша Others Specify Below, в смисъл, и ще напиша името на моя сайт. След като сте готови, съгласявате се с Terms of Service, с правилата и кликате Save and Continue. Това ще ви отведе на следващата страница. Първото нещо, което трябва да направите след като влезете в iPage, това е да потвърдите вашето домейн име. Затова отивам към моята поща, с която съм се регистрирал в iPage. И ето го съобщението, моля потвърдете вашето домейн име. Кликам върху потвърди домейн името и след като зареди, само трябва да кликна върху Verify Information. Кликайки върху Verify Information, iPage ни казва, че всичко е потвърдено. След като сме готови, връщаме се към iPage Control панела и кликаме върху иконката WordPress. След като зареди, ще може да изберете домен за инсталация. Както виждате, изборите са 3, това е вашия потребителски профил. Може да изберете с www или без. Избора си остава изцяло от вас, особено значение няма. Лично аз ще избера с www, кликам Next и кликайки Next, това ще ни отведе към следващата страница. Разбира се, iPage трябва само да зареди. Ще ни даде съобщение, че файловата директория не е празна и ние трябва да потвърдим, че те могат да презапишат файловете. В случая просто поставят отметката върху потвърждение, че могат да се презапишат файловете. След това кликате отново Next и както виждате, вече сте към Admin Information. Може да въведете титла на вашия сайт, потребителско име, админ имейл и администраторска парола. Другите неща оставяте така и кликате отново Next. В момента се подготвя инсталацията и както виждате, WordPress се инсталира. Обикновено това се прави в рамките на 2-3 минути. След като вашата инсталация е готова, ще се смени цвета на горната лента, а също така и ще видите едно зелено тикче. Следващото нещо, което трябва да направите, е да кликнете върху синия текстов линк here. Кликайки върху него,
Това ще ни отведе към следващата страница, където може да видите детайли за вашата WordPress инсталация. За целта кликам върху домейн името, като го отварям в нов таб и си копирам паролата. Както виждате, това е панела за влизане. Въвеждам си паролата и потребителското име и кликам върху логин. Първото нещо, което ви съветвам да направите след като влезете, е да деактивирате и изтриете всички плагини, всички разширения. Отиваме към Plugins и за целта слагаме отметката до плагин и кликаме върху Deactivate. Изчакваме да зареди и както виждате всички разширения са деактивирани. Следващото нещо, което е хубаво да направите, е да ги изтриете. Маркирате ги отново и кликате върху Delete. Цъкате Apply и както виждате те почват да се трият едно по едно. Това е всичко, не е нищо сложно. Вече може даже да видите вашия сайт, след като сте готови, копирате домейн името и го поставяте. И ето как изглежда вашия сайт. Благодаря ви, че гледахте този видеоурок и бяхте с мен. Аз съм Александър и до нови срещи!